Smrt so zele. Drugi. I to smrt so zele. Ja. Čas je pospravljati. Ajde ka. Leko, tva muškato nja ne go polema. Već gledaj, to po pol umrel. Pogledni go. To je šepot od odvrnuto. Gledaj ga. Здравейте, скъпи приятели, аз съм Ивка Беба, вие сте с поредния епизод на Ивка Беба подкаст. Преди да започнем, искам да направя един анонс. Ако имате нужда от фото или видео студио под нам, ако искате и вие да имате подкаст също като мене, не се колебайте, ами потърсете VoiceBG, защото както виждате, тук момчета правят студия, светлини, майката си трака. И много се радвам да си представя следващия гост, Палома. Благодаря ти, че приема моята покана. Много се радвам, че си тук и че изглеждаш толкова добре. Защото ти каза, че си ходила на грим специално, да, специално за мен. Специално за теб. Аз така се вълнувах. Аз съм ти фенка, гледам те, ти знаеш, аз съм ти казала. Така че за мен е чест. Благодаря, че ме покани. От много отдавна обмислям дали да те поканя, защото за тебе първо аз видях, че си родила наскоро. Викам, че ще те поизчакам да се възстанови, защото знаеш, че всяка една жена е малко или много суетна, нали? Да. Но искам да кажа, че изглежда страхотно. При колко време роди? Благодаря ти. Аз родих на 4 юли. Това значи вече 4 месеца ще стане сега бубка. Да. Да, бързо се върнах такава форма, макар че емоционално още... Mm-hmm. Той има такива някакви следродилни, нали, Депресии. Не толкова депресия, ама става малко такава една разклада. Не само забравям някакви неща, така че да. А по-лесно ли се изнервяш или... Да, по-лесно се изнервям и съм една така по-емоционална. Се носи постоянно в цикъл. Цикъл, да, е така постоянно, ама мисля, че вече трябва да мина, надявам се. Да ти е живо и здраво детенцето. Много е красиво, ти ме го показа. Да те радва, да е все така красива. Благодаря. Кажи ми, промени ли се живота ти след като роди? И ако да, в положителна или в негативна насока по-скоро? Ами, определено в положителна. Имах много тежка бременност, ужасна. Никога повече не искам. Това беше първи последен път. Всичко приключва, да. И общо взето, понеже бях на косъм да изгуба, сега съм малко от този тип родители, които са малко така хеликоптер парентинг. Да. Нали се сещаш? Малко съм луда. Не, то всъщност е нормално. Кажи ми защо, какво е станало, че имало някакви драми? Аз искам да се смееме да ни е готи, но просто беше по-тежка бременност. Да. Но в крайна сметка наистина Господ ме обича, защото всичко е наред. Тя е прекрасна. Аз само слушах разни приятелки, които имат дечица. Те ми казват, леле, не можеш да се отделим от детето, да излезнем с теб. И аз викам, какво пък толкова, нали, за една вечер? Да. И сега ги разбирам аз. Даже като изляза с тях и бързам да си ходя, само гледам телефона, не мога да се отделям от нея, просто всяка секунда, която съм далече от нея, аз съм сигурна, че всички майки са така в началото. Изпадам в някаква параноя, че съм далече от нея, че... Че нещо ще се случи, че едва ли не... Само извиняй просто... секунда. Може ли да спреш климатик? Защото се чува през цялото време и ще бъде много неприятно. Супер. Благодаря. Да не ти духа на тебе, макар че те хората си плащат за духа на ти. Такова. Ти си много, много си... То всъщност не е малко, ти си на 24, нали така? Да, ти си май на 23. 3. Аз съм една година... Ти си такова... 98. 9 съм аз, да. Вече устаряхме. ретро павици. Кажи ми как така се реши, защото знаеш, че нашите набори малко трудно взема такова решение. Лично аз имам много познати приятелки, които дори казват, бе, дай след 30, нали ще рода. Други ми казват, въобще няма да раждам. Да. Ти как така за това? То е много важно решение, защото ти създаваш живот. Ти те първа трябва да поемаш отговорност за начина, дори по който изглеждаш, за поведението ти, за всичко това, което се върти около тебе. Как се случиха нещата? Всичко се променя, наистина. Прави с хората, като са го казали. Мен мама се им повтаря лесно, майка не се става, аз направо поудявам, защото да, така е всъщност вече края. Аз не съм си най-важна. Аз по принцип много се грижа за хората около себе си, много се раздавам за всички хора около мен. И нали, не като да кажа, че винаги съм била егоист, но сега обичала съм себе си, винаги съм гледала да си огажам. В момента вече всичко приключи. Всичко е винаги първо за нея. Вече не си купувам нищо почти на себе си. Само ходи и обикалям нещо да й купа, да й взема, всичко ли си има. И като цяло, аз съм най-щастливия човек на света в момента. Няма нещо, което да може ми развали настроението, освен ако не е свързано с нея, нали? И всяка сутрин, всеки ден има смисъл. Просто толкова е различно. Аз
Като цяло също съм си мисляла, че ще си поживее още малко и се прави хората да казват, че трябва да си поживее, защото наистина ти спираш да опознаваш света по начина, по който до момента вече, да. От тук нататък целият ти свят, това е детенцето. И заради това аз си дадох сметка за това нещо, но пък не съжалявам, защото съм толкова щастлива и не знам дали бих могла да изпитам от каквото и да било друго нещо такова щастие. И нямаше да се реша, ако не бях срещнала така правилния човек, защото, знаеш, днешно време... Трудно е, трудно, да. Особено в свят, който имаме толкова бързо изконсумируем и взаимоотношения. Да. В смисъл, ние живеем в свят, който Тиндър е цар. Да. Инстаграм, знаеш какво се случва, на лайкове, DM-и, заведенията също ти като изпълнител, обикалява си, знаеш... Да. Не, че нещо лошо. То е до човек, то по-скоро. Човек, но ти, преди да родиш, ти говоря, харесва ли ти е това да се закачаш, да има флирт, да, как да ти кажа, дори да не се стигне до крайната цел? Ами нормално, аз съм млад човек, винаги ми е било интересно. Въпросът е, че аз, колкото и не знам дали ми личи, ама аз съм малко скучна. Даже моите приятели ми се подиграват. Не, наистина казвам. Гледала съм ти видеото чести. Ами аз сега ще кажа, не е много хубаво, но аз много отрано започнах да излизам по дискотеки. Аз бях много маничка. Аз също. Криех се от нашите... И въобще влизах там, нали знаеш, то... Е, влизаш, почваш се, охранителя го познавам, пък аз сега тук... Да, и тук ще излезе, аз ще ме вкарат и така, и това изобщо не е правилно, но аз много бързах да порасна и аз не знам защо, сега го оценям вече като грешка и честно казано, някакси много бързо ми омръзна този начин на живот. Сега като ходя по участие, съвсем друго усещане и много се кефя. Ти отиваш да работиш. Да. Обаче да изляза така сама и да си танцувам, много трудно. Трябва нещо или да съм ядосна и да имам нужда, да ища, съм много емоционална, да изляза нещо или да ми е много хубаво усещане да искам да го споделя с приятели, но сега аз преди, те ми се подиграваха, че стане 2 часа и ми се доспива. И то тъмно не почна началгата, аз вече искам да се прибирам. Разбираш ли? Хоризонтал. Да. И така, като цяло не знам дали съм... Но да, имала съм флиртове, така да се каже. Нормално. Искам да ти призная нещо. Аз почнах да излизам по заведение от 13 годишна. Нямах лична карта. Здравей! Здравей! Съдба, здравей! И никой не има да забравя. Първото участие, на което отидох, беше на Преслава. Преслава ми е един от любимите изпълнители. Един проливен дъжд. И охранителя аз съм от Варна. Час пик вече мога да го кажа, че това не съществува. Ми казва, къде ти личната карта? Аз се сещаш как изглеждам на 13 години. Не се зна дали съм още момченце или момиченце. Има ли някакво начало на гърди, но много минимално. Това всички сме били. Да. И аз викам, моля ти, човек, имаме едни 50 лева, къде общо взето си пътя в хода, да си взема там, защото не пия алкохол, една водичка, си пътя таксито на обратно. И той ми вика, ми няма стане, нали? Трябва да измислим нещо. И аз викам, ти тия 50 лева. Това ми беше първото заведение. Тръгнах да ти го разказвам, защото мисля, че всъщност това не е чак толкова лошо. Защото вземаш всичко това, където се случва по заведенията от нощния живот, виждаш за какво става въпрос и вече на 22-3 години, примерно аз, идвайки в София вече да живея, не ми се излизаше по заведения. Да. Не ми беше интересно. А има хора, които са ги държали на каиш, идват в София. Са като, да. Ей, като и сървани са. Направо. Да. Така че, пак ти казвам, има и добра, и лоша страна на нещата, но аз смея, че вече под 15 не трябва да се пускат, защото стават страшни изумони. Аз сега, като се знам да сме живи и здрави, ама моята дъщеричка, не знам как ще излезе от нас. Аз едва ми пускам на разходка отдолу пред блока излизаме. Аз се притеснявам, не искам се отделям. Викам, тук мамо карат като луди тия хора, да ходим много натам. И те ми се подиграват. Майка ми, баба ми, вика, ти не си добре, така че не знам как ще е. Защитаваше супер много. В смисъл, взема ли те паника, че нещо лошо може да се случи? В смисъл, такава, как да ти кажа? Нали знаеш, че повечето майки... Майчин инстинкт. Да, майчин инстинкт. До сега не бях така, аз бях толкова луда. Нищо ми е пукало сега, откакто има. Аз дори за себе си почвам да си мисля за всичко наред ли ще с мен. Нали? Е такива глупости. То е нормално. Аз съм си говорила с много майки, те са така след раждане, но най-вече за нея... Може би ще съм малко обсебващ родител, това не е никак хубаво. Точно. Но моята майка винаги е била като приятелка моя. Mm-hmm. Нали? Сега тя е доста така морален човек и много
много сериозна дама и сега не съм могла да и кам, че излям по заведение, но за всичко съм си говорила с нея. И надявам се и аз да съм така за моето детенце, макар че не съм сигурна дали ще иска, както ни краня да я пускам. Поживем, увидим. Аз според мен ще се излизате двете. Да, аз така ги виждам нещата. Ти каква си откачала? Ти коя зоди си? Дева. Дева, аз съм Везни. Ние затова така добре се разбираме. Да. Така, прочетах в интернет, не знам дали е вярно, ще те питам. Сега в Дубай ли роди? Да. Защо? Ами, сега ще кажа, аз имах първи много тежки 4 месеца. Тоест, аз много повръщах, бях на системи постоянно. Обаче пък аз много обичам да хода на участия и някакси не исках да се отказвам от това нещо. И даже има много смешна случка във Варна. Седиме в офиса там с собственика на заведението и с, бяхме с тогава с един приятел Саш, той му озвучаваше. Ти сигурно го знаеш, супер Саш. Естествено, поздрави, Саш. Обаче аз не съм казвала, че съм бремена. Аз съм втори месец бремена. Толкова ми е лошо и като усета цигара и веднага почва някой, ако пуши около мен. И на няколко пъти вече ти казвам... На ръба. На ръба, разбираш ли. И да излизам и вече той ме гледа такъв собственик. Какво ли си вика това момиче? Добре ли? Напиво ли се? Какво ме има режасна права? А пък аз съм толкова сериозна по принцип за такива работи, нали, специално за работа, обаче то вече много ми е лошо. И ще излизам и точно преди да викам човек, съжалявам, ще ти призная нещо и преди да му призная вече, нали... Стига да е. Ама не, сериозно, не да беше на сцената. Да. И той вика, какво ти става? И аз му казах тогава и той, давай по-бързо да минава участие. Викам, не, аз като излязох на сцената всичко забравих. Съм, и всичко, даже, да, и даже повече време беше участието. Той вика, ти какво направи, нали ти беше лошо? Но да, беше ми много зле, но не беше това причината. После в четвъртия месец пък ми казаха, че имам проблем и аз заминах там, защото мъжа ми живее там в Дубай. Аз живея общо дето и там и тук, много пътувам. Ти си назад заминавам, да, след 10 дена. И отидох там, защото никой тук не можеше да се справи с моя проблем. Там бях при една докторка, тя също каза, че не може да се оправи, че вече е много късно. Всъщност имах разкритие, тя вече беше тръгнала се ражда, пък толкова се роди толкова рано детенцето, съответно няма да оцелее. И така, в крайна сметка, срещнах една докторка, която тя е чернокожа беше и е изключително страхотен професионалист, но тя ми каза, виж, аз съм правила тази процедура 3 пъти в живота ми и да ти призная честно и 3-та пъти е била неуспешна, така че аз не мога да ти гарантирам, най-вероятно, така или иначе ти ще родиш до 3 дни, най-много да можеш да задържим още 5 дни, което за мен въобще не беше вариант. Та трябваше да ме оперират в... 5-6 месец, след което всеки ден беше като подарък от Господ. О, направо. Като се будих от опойката и спомня, направо съм си към Боже, моля те. И така, и всъщност всеки ден се молех на Богородичка и в крайна сметка издържах до края, до 9-я месец. Те ме гледат в болницата, все едно съм някакво... Да, чудо, даже идваха. Добре, ти през тия месеци... Лежах изцяло, изцяло не си... от леглото, да. Ами не можех, аз не можех да хода изобщо. Те ме зачиха. Стига ти направо, човек. Да. Ужас. И така, и в крайна сметка издържах до 9-я месец, до финала. Браво. И Бубка се роди жива и здрава, да чукнем на дърво. Аз я кръстих Доника Мария, защото на Богородичка. Ща съм по Мария и смятам, че тя много ме пази. И така, всичко беше наред. Браво. Да. Боже, Господ си знае работата. Заради това там. И заради съм близо до мъжа ми също, защото той... Да, вие колко време всъщност имате взаимоотношения? Ами, вече. Да ти кажа, аз не ги броя, ма не е много време. Тоест, аз мисля, че забременях, да кажем, 2 месеца след като. Значи, вие по-бърста... А познавате ли се преди това или се запознахте? Харесахте се? Ами, аз съзнаех кой е. Да. Обаче, никога не съм го познавала така отблизо. Той ме познаваше от по-маничка. Той коя зодия? Той е зодия Телец. Телец. Да. Или как се разбирате, дева с Телец? Ами, той е много... Много ме обича, много ме подкрепя, но с него не може да се спори. Той, между другото, мъжът ми е адски умен. Това е нещо, което, освен че ми е много красив сега, да му направя реклама. Да, не дей, не хвалиш, че... Да. Нали знаеш? И много ми е умен и той, между другото, по всички въпроси е компетентен и знае абсолютно всичко. И аз заради това не споря с него. И, между другото, чух, че много телци са така.
Не трябва да спори с тях. Ами аз не познавам много тълци, ама тези познавам един или двама, не може наистина. Да, наистина. Мисля, доста, доста е трудно. Да. А, споменавам, че той живее в Дубай. Да. Кажи ми за връзките от разстояние, какво мислиш кардинално? Имало ли е про някой твой позната, имало ли си ти преди това? Да. А, как се случва да запазиш такава любов на такова, в това случай, много голямо разстояние? Сега едно примерно Варна Пловдив или София Пловдив, съвсем различно от София Дубай. Ами, става въпрос за много компромиси. Аз преди не бях човек, който правеше компромиси изобщо с нищо. Тоест, аз смятах, че ако нещата не се случат по моя начин, значи ще си ходиш. В смисъл, няма такова, да. Так, так. Обаче, всеки си намира майстора. О, и той да. Всъщност беше моя майстор, защото той не се отказа от мен. Такова нещо се случва много рядко вече, защото повечето хора, повечето мъже, като цяло, те са, по мое наблюдение, всеки търси да му бъде хубаво, да му бъде лесно. Те искат някоя жена да стои, домакин. Да му вика, супер си, да няма никакви проблеми с нея. Той даже да отиде да изневери нещо, тя пак да си мълчи. Мирно и кратко. Да. И повечето мъже искат такава жена, да е хитра с тях, да... Аз съм такава. Аз съм супер честна, много всичко си казвам, много съм емоционална. Каквото и... мислиш, ще го казваш. Да. И като цяло до мен трябва да стои наистина силен мъж. И мъж, който си е постигнал всичко в живота сам, защото той трябва да е научен, че не трябва да се отказва. А, Георги, моя мъж, той наистина е постигнал и смятам, че на много високо ниво в професията си. Всичко е постигнал сам в живота си. От нулата е започнал, учил е, работил е, нали, не е като други хора, които им е дадено. Примерно, не че имам нещо против това, пак е супер. Нали? Имали се, дали се въпроси, че той наистина не се е отказал в живота си, въпреки че много пъти сигурно го е смачкал в живота, той не се е отказал и заради това с мене, въпреки че аз съм много труден характер, нали, в отношенията ми с мъжете. Поне си го признаваш. Да, си знам и той си го призна. Той вика, щом съм издържал. С тебе нищо не мога ме изплаши вече. Мама бута. Да. Yeah. И с мене наистина той не се е отказал до последно. До последно беше с до мене и много ме промени, изключително много ме промени. И така, аз преди съм имала връзка от разстояние, но честно казвам, така като от разстояние съм гледала толкова сериозно нещата, по-скоро, но сега... нещо там, но сега се го приема. Да, сега като... се го приема. Той пътува постоянно. Той е тук почти всяка седмица. Аз пътувам постоянно и е трудно, но ще съберем въпрос на време в някакъв момент. Точно това ще съберем. Да питам, мислиш ли ти да отидеш, нали, в Дубай или той да се прибере в България? Ми аз имам договор с фирмата, в която работя. Казвай си, няма драма. Да, имам си участие, аз си обичам професията, винаги съм си мечтала за това нещо и като цяло на този етап не бих отишла, но аз мога да кажа почти половината година там, така че, но да, говорили сме си, той да дойде и аз да отира в някакъв момент там, примерно да си идвам тук за участие и така нататък. Защото знаеш, понякога имаш половин месец участие, а другите 15 дена от месеца, примерно, почиваш 15 дена имаш участие. Тоест, по-скоро си се съчетавате на това. Да, аз съм от тия певици, които правят по 30 участия, нали, едва ли е тайна за някого, че... Това ще я да питам, всъщност, на всяка цена ли ти е музикалната кариера? Или по-скоро гледаш да се развиваш като модел, като инфлуенсър, като, нали, вече като родител? Как ги нареждаш нещата? Значи, аз много е важно да кажа, че аз съм била модел много дълги години и то не от този тип модели. В България повечето хора смятат, че си модел, това значи, че си плеймейт. И аз не ги видя хората, чакай, защото плеймейтите се наричат моделки, нали? Остави сега в България. Да. Хората, като кажат модел, са в плеймейт и свързват и с една друга професия. Да, да се окажем. Да. Понякога се случват аномалии. Да. Не, аз наистина, аз дори в Милано има много момичета, които работят, нали, тая професия като професия. Аз живях в Милано в една квартира с още примерно 20 моделки, ма те наистина снимаха, едната беше гажена Леонардо Ди Каприо, в смисъл те снимаха за големите марки, да, наистина. Говорим, и аз си спомням, че тогава ми връчиха един лист с кастинги от агенция, защото те ме изпратиха от България там и дадоха ми карта за метрото и казаха, сега почваш да обикаляш и ти се сблъскаш големия свят. Аз отивам и наистина 60 като моделки. Като в набрано лоза. Да, и те наистина се борят за един, примерно,
за един кетлок, примерно, наистина се борят всичките и наистина от това нещо си скарват пари. То е реална работа и е много тежка работа. Аз съм се пробирала с рани по краката и не съм знала на кой свят се намирам. И наистина съм го работила това нещо. После, като се върнах в България, имаше един период, аз снимах за всички български брандове. Аз в един момент вече ми писна във Фейсбук, където я цъкна си, виждам ли се, то направя реклама и вече викам. Даже имах едни снимки. Бях си оперирала нослето и понеже сега, то си е хонорар, аз гледам да си го хвана все пак, аз съм си изкарвала пари от това нещо, макар че не мога кажа, че са били много. И отивам на снимки, обаче още съм тук подута от след операцията и те ме изпонакачваха насякъде, че след пак аз наистина, как да разбера, аз не даже толкова ми се спал, че не съм видяла, вече беше станала Женеви, аз снимах седмицата по 6 пъти. Ти се влезла в един магиосен кръг, аз предполагам, че вече не си знала и кога за какво снимаш. Да, и аз вече наистина се почувствах, че изчерпах се към това нещо. Аз вече не ми доставаше удоволствие да хора дори на снимки, вече в един момент толкова ми беше писнал. Така че това съм го отписала изобщо от кариерно развитие. Няма. Инфлуенсър не смятам, че съм. Ти си много повече инфлуенсър от мен. Защото аз следа много повече, освен че те смятам за журналист, ти си инфлуенсър. Леле, сега ще ме нападнат, долу ще ме направят. Да, какъв журналист? Ти четеш ли изобщо? Ами, аз чета вече. Чета. Преди не четях, но вече чета. За хейта. Да. Инфлуенсър в България също е мръсна дума. Да, но не съм инфлуенсър. Само музикално се развивам. Само музикално. Да. Това главният ти път няма. А разкажи ми как се завъртя живота. Ти стигнеш до Милано. Това, каква ти е била мечтата? За кой бранд винаги си така си поставила за цел да снимаш? Сега ще ти кажа. Значи аз бях... аз живеех във Враца. Аз съм от Враца. Да, знам. Да. И аз съм от много артистично семейство. Моя баща, биологичния ми, mm-hmm. с който мама не живее, аз имам втори татко, mm-hmm. но биологичния баща, той е художник. И цял живот свири на китара, всичко е било свързано с изкуство, целият му живот, независимо под каква форма, нали, са били те. И аз живях там горе до първи клас, после с мама се преместихме в София. Тя пък цял живот е била в радията, след това ще и собствено предаване, тя е журналист. И аз съм израснала в радиото до нея. Даже ме пускаха някой път аз да кажа добро утро, драги зрители, сега сте с... нали. И аз започнах от много малка да си мечтая да бъда нещо свързано с сцена. Било то актриса, било то певица. Винаги съм си мечтала. Няма да те лъжа да ти кажа, аз от 5 години съм хванала микрофона. Не. Аз записвах реклами в Дарик Радио. Даже мога ли така да казвам такива неща? Ще може, няма проблем. Всичко тук това е YouTube, да. Даже първата ми реклама беше с Ники Кънчев, си спомням. Да. После имах една за... като цяло с много известни актьори. И тогава започнах да хода на актьорско майсторство. Ходих сигурно 4-5 години при... Бог да го прости, великия Илия Добрев. Той вече не е сред нас. И като цяло, наистина, аз не спирах да се развивам в тая посока. Имах големи хонорари за едно 8 годишно дете. Ти от, спирам много малко. Да, да, от реклами. Вече за мен това да вляза в радиото, за мен това беше нещо напълно естествено. Като шефка влизах там, нали? И всъщност с това радиото занимавах. Да. И те се шегуваха, че има много специфичен глас. Ти даже сега мога да... Той е много такъв, не мога да го... Да. А работила ли си върху това? В смисъл, върху дикцията, върху артикулация, върху начин на звукоизличане, нали? Да, ти знаеш ами, за какво ти говори. Да, като по-малка не толкова те... Нали ти казвам, казваха ми си правя проби на микрофона преди так, да започнем. Да, както тук сега направихме. Да, обаче аз хода на уроци по пеене почти всеки ден. Заедно с Георги Симеонов, JJ. Да. Поздрави. И така, сега работя върху това, но всъщност след като записвах реклами и ходих на актьорско майсторство, вече в един момент стигнах до една българска агенция, те ме намериха, след което те са Intermodel, след което те ме... А ти на колко беше тогава гордел? Ами на 12 бях. Сега... Аз още... имах малко по-характерно излъчване, може би си видяла в интернет, търсят малко по-различно, дали по-естествено. Ама ти имаш по-остри черти. Да, по-остри. И всъщност това, между другото, в чужбина много се търси. Mm-hmm. Колкото и да не си вярва на хората. Котира, да. И така, и всъщност тогава те ме харесаха. Направих си първите снимки, които бяха за агенцията. Оттам ме харесаха в Милано. Поискаха ме, изпратиха ме там. Аз издържах 2 години, не повече, защото ми беше много трудно. Ти заминаш на 12 или 13? Не, аз заминах на 13 и се върнах тук на 15 вече бях нещо. Такова. Две години плътно в Милано. Да. Не си се връщала в България въобще? Не. В смисъл, майка ти? Ами аз спомня, че тогава трябваше да мина на
спряхме училище и нещо, какво беше онлайн обучение ли беше, не си спомням, замразихме ли тия две години. Mm-hmm. И после се върнах тук и си продължих, но за мен беше важно, аз от малка работа, мене ми е много важно да си имам собствени пари, защото не обичам някой да ми определя. Тук сега ще изненадаш много хора, между другото, казвайки го това нещо. Да, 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 обичам да, да не обичам да завися от някой. Мен ми било срам да кажа, примерно, мамо, може ли... Пет лева да си купя цигари. Да, ще си спомням, сега ще ти кажа нещо. Като дойдохме от Враца в София, сега тук в София е по-скъпо, нали? Да. И мама ми даваше, си спомням, по, мисля, че левче или две левчета за училище. Ама аз съм била втори клас, тогава какво толкова си купиш нещо от лавката, обаче, абе, гледам нещо, цените са по-високи, не ми стигат, разбираш ли? Усетила ли си инфлацията? Да, усетих инфлацията и викам, а, викам, бе, тук викам, аз спомням във Враца, нямаше проблем, нали? И вече един, втори, трети, четвърти ден, на петия ден отивам при мама, вече много ме е срам, разбираш ли? Аз си спомням, че взимах тогава хонорари от реклама, първо съм взимала 150 лева, което не е малко за детенце. Mm-hmm. И си спомням, че ги давах на нея, тя да ми ги къта, да ми ги пази. А, тя ти е касичката, да. Първо инвестиционна банка. Да, и викам, мамо, абе, викам, много ме е срам да ти кажа. Много ми е неудобно. Обаче, викам, не ми стигат пари, че гриш малко отгоре, защото тук е по-скъп. Тя, леле, аз не съм преценила, извинявай. О, милата. Да, да, и така, така че да. А кажи ми, кой ти е бил най-високия хонорар? Всъщност, можеш да го кажеш до момента? За снимки ли? Да, за снимки. Ми, колко? В Милано ми се случило да имам 1500 евро, което, което е доста, е доста, но, доста сериозно. Да, но сега то бяха и малко по-други години. Аз бях по-малка и за мен това беше нещо вау, нали? Е, не, то сега още не, точно това да, сега ти кажа сега. Не, да, но... Много хора бих казали, че нали, бати, ти отидеш, снимаш се там. Хората, като видят три снимки, се мислят, че всъщност ти застанала три пъти и това е, нали? А ужаса. Това са хиляди, хиляди, да. Хиляди снимки. Добре, говорихме си за модесто, нека си говорим и за музика малко. Ай. Кажи ми как се случиха нещата, как се завъртяха, как ти се завъртя живота да отидеш в Пайнер. Нали, сега ще ти кажа директно моето мнение, ще бъде откровена с теб. Мисля, че фирмата, тази фирма конкретно, с цялото ми уважение към Пайнер, почнаха да вземат прекалено много изпълнители. Мисля, че се пренасити пазара. И наясно съм, че един изпълнител не само трябва да може да пее, да, трябва да може да прави шоу, трябва да изглежда добре, трябва да може да говори добре, трябва да има нали, малко, малко или много дар соло. Ти чувстваш ли се на място там? Защото много от хората, аз ти прегледах всичките коментари в под песните, едното беше аутотюн, другото беше не може да пееш, а аз всъщност съм ти пускала участие и всъщност ти си пееш. Не да не пееш, нали? Сега няма да те лъжа, не си примерно глас като на Десислава или на София Маринова. Ти също си го знаеш. Да, да. Но правиш шоу. Кажи ми всъщност, чувстваш ли се на място наистина и как се случиха нещата там? Сега, първо искам да ти кажа, че много от изпълнителите, които виждаш във фирмата, те всъщност са новите имена. Те всъщност нямат договор. Те не са продукти на фирмата. Това е нещо, което много малко хора го казват. Всъщност това са хора, които просто са си платили за ротация. Разбираш ли? Да, те просто имат песен, да, искат, ти знаеш, да. Повечето. Сега аз дали се чувствам на място. Аз от мъничка, и съм го казвала това много пъти, съм страшна фенка на самата фирма Pioneer. За мен до ден днешен, може си малко устарели разбиранията, да си певица, истински да си певица, означава да бъдеш в Pioneer. Но то, аз, така. Ние сме с теб от едни години, ти знаеш на време дерби турнетата. Е, не, само ти помниш, че планаха въобще брутални. Да. Аз мисля, че на всяко момиченце почти му беше мечтата да бъде фолк-певица, даже и ти имаш песен. Да, ама да, не всички, всички. Да. Аз също имам. Аз живеех да си пусна Планета ТВ и да гледам певиците. Те бяха като кукли Барбита, разбираш ли? И за мен е наистина, аз съм живяла и съм го носила в себе си това нещо, си мечтала, просто нямаше как. В чужбина е супер разпространено, повечето Дисни актриси стават след това певици или примерно някакви моделки стават певици. То е взаимно свързано, то, докато тук хората държат, ти ако си едно нещо, ти ако мога до живот да си такова. Няма такива. Значи ти ако не пееш, откак си се родила да си в Евровизия, в Рамси, какво, къде си тръгнал? В бомбон, нали? Задължително. Да, да, в бомбон, да, е верно. Да, да. Че беше тогава. И аз от мъничка съм си мечтала за това нещо, просто никога не съм го казвала, може би, защото малко ме било срам да го кажа.
Защото... Ама виж сега, Пайнерса си и до ден днешен още държат да, много голям да. Пазарен дял. Да, така е. Нали, появиха се и други проценти. Галин, Оцко, че сега нещо ми изскочиха, които се справят страхотно, но въпреки това Пайнерса държи фронта. Но, пак ти казвам, за мен е това с ротацията, не го казвам с нищо лошо, аз също много ги харесвам Пайнер, но някак си се занижава нивото. Ми да, те все пак са телевизия и може би гледат и от тази гледна точка, но реално аз не мога да кажа, че ми е било лесно да стигна от тях като фирма. Аз доста пъти ходих на прослушване и като цяло те видяха в мене продукт и заради това подписаха с мене. И защото... А ти не си на такъв договор за ротация? Ти си... Не, аз съм наистина ти си договор, техен, да. И аз също те... Те си дароха сметка, всъщност аз колко силно го искам и колко ще работя за това нещо. Защото има много талантливи изпълнители, които пеят като зверове, наистина имат уникален глас, но те първо, че нямат амбицията, второ, че те нямат другото. Някакси не носят в себе си никакъв екс-фактор. Не казвам, че аз го имам, но не мога да задържиш поглед върху тях. Мене... Харизма. Да, не знам дали имам харизма, може и повечето хора да ме гледат, защото не ме харесва. Да ти кажа, важното е, че ме гледат. Така че това пак е, да. И така, и всъщност, какво стана? Аз се обадих на Анелка, тя ми е близка, защото знам, че и, поздравя, и ти я познаваш, да. И казах, Бубче, мисля, че е време. Знам, че ми помогнеш. Тя ме заведе при великия Даниел Ганев. Mm-hmm. И започвам да работим с него. После работих с други композитори, много добри. Отидох при JJ, казах му, виж сега, аз не съм глас Божий, искам да ми помогнеш, много искам да си сбъдна тази мечта. Аз си спомням, че случи точно след COVID-а. Аз карах много тежък COVID тогава и направо си бях помислила, че умра, честно ти казвам. И си викам, И си викам, Боже, колко е кратък живота. Ние ако не си сбъдваме мечтите, за какво изобщо живееме? Тук си абсолютно права. Да, и си казах, аз да ти кажа честно, на 35 ще ми е много трудно да стана певица сигурно. Малко ще вече... Еми, виж сега, има си някакъв момент, в който трябва да се случат. Да, и си викам, що пък да не опитам. И ако трябва да бъда честна с тебе, повечето момичета наистина го правят, за да може да... Нали, за тях лично не знам да иска да се видят в клип красиви или не знам, но аз при мене, аз наистина обичам музиката. Честно ти кажа, всеки път, ако съм се разделяла с гаджето ми, някакви гаджета, ако съм имала не с моя мъж, с него не сме се разделяли, Любовче, не сме се разделяли, само да ти кажа, всичко кажи го, наред. Обаче... Ще излезе на стомина, от тук ще имаш да, влезе. Не. Обаче едно време, прено, като съм преживяла някаква лична драма в живота ми, винаги съм си пускала песни. Балали за тогава? Да, или на Емануел, тия редящите, разбираш и дето ги реди. Да се чувстваш, да. И винаги, всяко нещо, което ми се случило, даже сядах, пишех текстове и съм имала цялостна идея за това как искам да изглежда и клип и музика, но ми е била много важна музиката винаги. Mm-hmm. Как звучи музиката. И аз ми се искало, така както тези певици стигат до мен по някакъв начин с тия песни, и аз да стигна до някое момиче, някой път, като се доста на някой, първо си пусна моите песни, така и Да. Добре, това е много, много хубава кауза, между другото. А ти участваш ли в писането на текста? Да. Просто няма такъв вариант да оставиш. Да, защото, нали, знаеш, че по принцип световно известните изпълнители винаги участват в музиката, текста, нали, то се пише. Да. Тук в България не е точно така. Тук се дава, примерно, Даниел Ганев или който да било композитор, дава един... Да, еми да, то, да, то Сияна, жена му, тя е страхотна. Сияна уникална, също, аз я поканих, между другото, тя ми отказа. Е, как така? Сега го казвам, да, но по-нататък очаквам, да. Да, еми тя много, тя така има цялостна идея за това как да звучи парчето. Даже сега следващата ми песен е от тях. И тя... Кога излиза, можеш да кажеш? Ами, не знам кога ще, може би ще е след празниците. Да. Обаче тя така написа един текст и аз си викам, взимаме го този текст, само се малко тук това и това ще променим. Роса Димитров ми помага и тя вика, ма как, то няма никаква логика едното с другото, аз просто си влязох и си изпях, нали? Да. Вика, променете го, към не, ето това е текст. Това е текст, да. Но нали, в случая в тази песен не знам дали има много моя намеса, но по принцип има в другите ми песни, даже като правихме Влез-лез с Анелка, mm-hmm. нали, знаеш, тя се обади на нас и вика, чакам те в нас, тя вика, дай нещо. Не, чакам те в нас, идвай тук сега. И тогава всеки си нахвърля, нали, какво му се случва в живота. Да. Аз измислих тогава, че малка съм и много бързо ми минава. Mm-hmm.
тя нещо за тариката, бе, беше много забавно. Да. Така че да. Брейнсторминг сте направили. Да, да. Така че забавно е, да, взимам участие и така е по-личен проект. А сега в последните ми песен, не знам, че си я чула, Госпожица брутална. Да, слушах. Там JJ много помогна за текста и мъжа ми, който беше супер интересно. Той много ще направи кючек. Да. Да. Аз имах друга идея за песен, която ще пускам и той така. Искам сега да ми направиш ето кючек, защото много ми харесва тази песен. Как стигнахме до нея, много интересно, защото не знам да си гледала в TikTok, има един дебел човек, който си друса корем. Да, той е така. Супер популярен. И ние с него хапвахме на едно място в Дубай, където правят кебапи. Аз да. Като бях бременна, си мислих, че бебе, че стане. Аз как дебело бебе, си мислих, че като ям такива някакви тестени неща, ще, да, ще порасне и постоянно ходихме по такива места. Разви, да, и гледам да. Ясно в заведението. Снимат някакъв човек, ма той въпросния. И си тресе корема и те го снимат. И аз си казвам, боже, викам, какво всички сперкаха, викам аз, какво е това нещо. И чувам една песен, тая въпросната дом, дом, yes, yes, yes. Да, да, ще обаче, видя да, топ, топ, топ. Обаче аз си казвам, какво е тази песен, викам, какво е това нещо. И ми стана много любопитно. И отих го питах и той вика, ами тук на едно момче, нали, то в Турция ми обясни как момчето бил турчин. И да. Отварям аз да видя това момче, той изобщо не е турчин. Човек си от тук, Бисер Кинг. И му се обадих и викам, искам да ми направиш песен, моля те. Може ми стана страшен фен на цяло това нещо в TikTok, на тая песен и на този човек. То направо беше заляло всичко. Да, да, и всъщност Бисер ми направи тая песен и така и почваме да седнем да мислиме текст и стана много готина. Браво. Да. Много, много яко. Има ли някой изпълнител, с който искаш да направиш дует, но до момента не си така успяла да се свържеш с него? Ми... Аз имам с Анелка, с Теди Александрова. Аз всичките певици като цяло много ги харесвам. Аз харесвам Емануела, харесвам Галена, Преслава, харесвам всичките Десита много я харесвам. Да. Тя ти е гостова да, тук. Всички харесвам, всички с всички бих направила дует. Сега С някой мъж? Или? Не, да, по-скоро. Бих направила дует. Сега с Бисърчо направихме дует. Да. Ама иначе с някой така с кой бих? С всички. Аз съм много отворена на всякакво. Да, всички са толкова готни. Аз слушам всичките песни, разбираш? За първи път някой от поп-фолк индустрията идва при мен и ми казва, всички са толкова готини. Да, повечето, знаеш какво казват? Идват и, абе те, тук тама ми подлива вода, ония ми подлива вода. Не, глупости. Аз няма такива работи. Не. Не съм, може би не ме смятат за конкуренция, да ти кажа и за това никой. А ходиш ли на общи участия с някой? Да, ако ми дадат, да с Антонио сме били на общи участия. И? Не слушай, още нещо много смешно за Антонио. Така, отиваме на участие във Варна. Пак във Варна, ама то път не в същата дискотека. И пак сме заедно. Инче тогава в Унази не бяхме, обаче във Варна заедно. И отиваме с него и аз съм взела мама. Тя да ми дойде на участие. И сутринта там всички спахме в един хотел. Защото, нали, знаеш, Варна много разстояние и на сутринта той не знаеше, че съм бременна. Mm-hmm. И влизаме в колата и те са отзад с мама на задна седалка и аз отварям вратата и пак повръщам. И там Антонио седи и вика. Е, помня, че можа ли така да се напиеш вчера сега пред майка ти тук, като повръщаш? Направо, ма толкова беше шокиран от мен, разбираш. Това е възмутен. Аз викам, ама викам, не съм се напила. Да, много готин. Всички са много готини. Важно. Ти подходиш някакъв много як позитивизъм. Много ти изкъпва да. Човек. Ми, то, да. То е супер готино. Аз работя с хора, на които съм била фенка, бе, човек. Да, ти реално си извътре в нещата. Да, да. Кой да не харесвам? А като беше малка, кажи ми сега, откровено. Като беше малка, кой ти беше така най-големия... Айде, то не е идола, ми най-любимата да. Певица. Гергана. Гергана? Да. Тук ме изненада. Е, как? Това момиче се превърна за една вечер в звезда. Да, помниш така, ли? Да, да. С розовия микрофон. Да. Губяте бавно. Губяте бавно, да. Мачките ги знам. До кога? Всички. Аз съм била лудафенка, но ми е тъжно, че не прави вече песни, но тя беше. После Анелка, те имаха даже и дует заедно. Да. Там някъде на морето, мисля, че Бургас беше на едно камено. Абе, аз съм. Като ретро, ти си, ретро да, вайб. Ти веднага може да се върнеш назад. Да, да. На Гергана искам да й кажа, ако реши да прави песен, веднага може да дойде тук да си я промотира. Да. И да не реши да прави песен, пак може да дойде. Да. Няма никакъв проблем. Много харесвам и аз изключително. Да. Тя много по-различна. Да. Така определям. Да. Били направила парче с нея? Е, да, как? Разбира направо. Се. Много ясно. Викаш ай сега. Да.
Има много хейт обаче около теб. Нека се поговорим и за това. Кое е най-нелепото нещо, което си чувала за себе си? Аз започнах, знаеш, преди наистина четях коментари, защото аз съм по-емоционална и мен беше криво, като примерно напишат, аз наистина искам хората да се абстрахират от мен, дори да не ме харесват, искам да оценят песента. Но повечето коментари, ако ги прочетеш, те наистина са пряко към мене. Те са хейт към мене. Те не са, примерно, виж, тук може аранжиментът да е по друг начин, ще звучи по-добре, или примерно тук може да го изпееш най-дея по-високо, така не звучи добре. Те са изцяло към мене. Ти с тия устни, примерно, какво ти не мога пееш? Виж, никога няма нещо градивно. Така че аз гледах да не ги чета много, защото наистина се разстроивах в началото. Се, разбира се, обаче аз спрях да ги чета. И после появи мъжа ми и той каза, трябва да ги четеш, това е обратна връзка, супер важно е, моля те, почвай. И честно ти кажа, на последната ми песен, макар че не мога да кажа, че имам супер много гледания, но наистина имам предимно хубави коментари. Аз се очудих и даже му вика, не искам да чета, защото не искам, толкова време ме няма. И той вика, не, моля те, влез, виж, то наистина повечето нямаше, са... Нямаше почти лош коментар. Той вика, прочети. И аз много се зарадвах и ми става много хубаво. Но много се забавлявам на статии. Сега ще кажа, от статии не ме боли изобщо. Като по-малка сигурно, да, обаче вече ние, разбираш, нямаме търпение така нещо, като излезне, отваряме на последно излезли там. Е, сега много ви ядат двамата. Оле! Двамата заедно. Той човека толкова не е такъв публична личност. Де. Но, какво да ти кажа, те са абсолютни глупости се пишат, разбира се. Аз нямам търпение някой да напише нещо по-пикантно, да го осъда, че пък ми е интересно. Значи те ги осъждат всичките и няма никакъв проблем. Ще има кеш. Да. Да, като цяло пишат, понякога пък пишат хубави работи, ме изненадват и ми става така миличко, даже ми е да ги почерпа нещо. Обаче, като напишат нещо смешно и ние такива се сцепваме от смях, направо, даже им толкова смешни, те така сладко ги пишат. Просто... А ти четеш ли всичко? Ма да, и толкова смешни неща, направо ние наистина със сълзи се смеем, аз не ги живям тия неща, докато ако напишат нещо за музиката ми и се сдуфам, даже имаше една статия, тя Палома не е видяла хит или нещо такова, че тогава се отдосвах. Как не съм видяла хит, бе? Викам, а влез и цак, какво е, като съм видяла хит? Много се бях ядосвала. Да, между другото, тия два песни, те си влезнаха и то... Да, може би другите не са чак толкова добре приети. Да, те са... Но, Не, защо да ти кажа, аз ако трябва да съм честна, като хора на участие, аз се очудвам колко много пеят Здравей, примерно. Здравей, готина песен. Между другото, клипа е много яка. Ма да, и тя е от Ганев и изобщо е супер готина песен и хората направо, има момичета, късат си ризите, като чуят. Не ризите, те си късат роклите, като чуят. Песен. Много се кефат и аз даже се очудвам така, защото понякога подавам микрофон в публиката и озвучителката на Маля, нали, да ги чуе тях и аз викам, Маля, не, сега те няма да знаят. То се крещи, нали, около мен и аз ти чак се очудвам. Да, наистина харесват. Кажи ми за живото пеене. Пееш ли на живо? Ами, да ти кажа, да, пея си. Аз естествено имам сингбек и пея отгоре и винаги искам микрофона ми да е много силен, защото за да се изнервям, ако тръгна да кажа нещо и не мога да се чуя. Затова винаги казвам, ми е силен микрофона, съответно аз и пея на живо. Те даже ме бях качили на няколко места, като си попевам на живо. И даже ми бях качили едно клипче, как пея там някаква песен. Ама аз това беше въпросния път, като бях бремена и повърнах като преди ти това. Беше лошо, да, в кой свят се намирам, даже толкова ми беше лошо, но да. Пея си на живо, не се притеснявам. Аз хода на вокален педагог, ние всеки ден работим. Ти работиш върху гласа си, да. За мен е интересно да как звуча. А разпяваш ли се преди участие? Е, преди участие чак не е, но, но с него се разпяваме като... О, Боже, чак, че сега се сетих за едно клип, че имаше от Благоевград, ама не помна, в ТикТок, където... Сега от Благоевград ли има? От Благоевград, където ти излиш с една бяла рокля си. О, маля, си... бях бременна тогава, да, също. Да, и отдолу хората направо са те съсипали. Ти, пари ли нямаш? Може да ходиш по участия? Виж си корема, едва ли не там. Еми, съсипаха ме, аз бях в трети месец бремен, това беше последното участие. Mm-hmm. Кога да ти кажа, аз не се притеснявам, ако кача килца. Въобще не ми пука. Ма къде си качила килца? Не, бе, имам, тук, ама не ми дреме, разбираш ли? Аз не мога да спродаям. Мене си ми е вкусно, аз обичам по-жено ядене. Ево, една жена да го призная. Аз също не мога да спродаям. Еми, не мога и да ти кажа честно, ето виж Ким Кардашиан, тя не е особено слаба, пък си я харесват хората, така че дори да кача на мен не ми е проблем. Сега тръгнах на фитнес от вчера, защото искам да се стегна, да. Да, ма ти си ходиш. Сега ще хода вече, но нямам такива. Не съм толкова суетна за такива. Наистина не съм. Да. Като по-малка съм била, ама сега не.
като по-малка спазвала ли си някакви извърски режими, само за да мога да... Нали, да... Не. Защото ти пък си висока. Много слабичка, винаги съм била много слаба, това ми е ген. Но, нали ти казвам, след като родих по-нормално и аз... Е, ти колко килограма качи всъщност? Ми 12 примерно съм. Аз нямах някакъв супер голям корем, но е тук много се разширих. Е, нормално. Но да, имала съм пък, знаеш, като по-малко имах кисти постоянно. Защо? Такива на яйчинците. Сещаш ли си? Да, случва такива работи. И аз от тях примерно бях почнала да пия едни хапчета, за да се махам. Бях качила много. Се пия, да. И от тях бях качила, аз ги спрях отдавна вече. Но от тях много се качи, аз направо станах двойна. Е да, и това беше един период, даже бях руса тогава. И може би тогава единствено така малко ми повлия, защото много рязко изведнъж качих. Психическите срения, да. И тогава наистина замислих за тия момичета, които минават през тия неща и... И си казвам, Боже, колко красиви момичета има, които не е нужно да са супер слаби. Те са толкова красиви в излъчването си, в лицето си, са толкова сладки, че изобщо не е, даже ми е секс, е така някой да е по... Защо трябва да си супер слаб? Въобще няма такива. Ами, виж сега, част от хората казват, че Инстаграм ни въведе ни такива, как да кажа, като норми. То Инстаграм въведе, жена... че трябва да има големи дупета, според мен. То първото, това беше... Да, не, да. Сега, всъщност, последното е, че трябва да имаме големи дупета. Първото беше, че трябва да сме... Нали, клечки. Една друга снимка беше излезнала, че всички певици си приличат. Бях сложили твоя снимка на Галена, снимка на... Вече това е комплимент, бе. Верно ли така? Чакай, на Николета Озанова мисля, че беше супер. Също. Трябва да изкараме между колегите после, ако ще правим лайф монтаж да я сложим. Но приличат ли си фолк певиците, всъщност? Защо си приличат? Еми да ти кажа, честно, Обясни и Бритни Спирс си прилича според мен до някаква степен с Кристина Агилера, защото двете са руси и примерно то има си типажи жени, примерно сега ще ти кажа, Никол от Pussycat Dolls ми прилича на мене на Сиара или примерно Каси ми прилича също на Сиара. Да. Смисъл, на мен Карди Би и Ники Минаш, но много се прилича. Да, и аз ги бъркам. Не мога да, те винаги с тия различни цветове, ако си аз толкова съм за тия интервенции. И са ние такива дълги ногти. Да, как се бъркат носа тия хора? Винаги съм се чудила, да. Да, да, всички си приличат, има смисъл в шоу-бизнеса, знаеш, че общо взето, не знам, хората се стремат да изглеждат по един начин. Примерно аз, какво да ти кажа, никога не съм се стремяла да имам така един типаж, ама много съм харесвала винаги така по-моргави жени. Сияра много съм харесвала Каси, затова така хора на солариум. Искаш имам си по-късеникава коса. Да, и като цяло, нали, всеки, може би някои други жени гледат отвънка тенденциите и затова може да кажеш, си приличаме. Аз знам те какво имат предвид, че едва ли не от пластичните ни операции сме едни същи. Точно, напълно ги разбирам. С мен мога си говоря за пластични операции, защото сега аз съм на принципа, че човек като не си харесва нещо, трябва да си го промени, защото трябва да изпадаме в депресии. И честно казано, не ме е срам от това нещо. И ако сега докторите ни се направят да изглеждаме еднакви... Какво да направим сега? Аз съм си намерила мъж, вече не се притеснявам. Тия да ме обърка някъде, щом сме толкова еднакви, нямам проблем. Да, така много си приличаме. Не. Добре, кажи ми за пластичните операции сега. Коя ти беше първата пластична операция? Аз като бях мъничка... Кажи, моля ти се години, защото ще ти се сипат отдолу. Еми, бях на 17, примерно да съм била. И, сега аз не крия, че нослето ми беше много характерно. Аз може съм взела на баща ми носа. Също не крия. Не знам защо хората си мислят. Все още, че мога да ме обидят, като ми напишат, ушите ти стърчат. Ма аз знам, разбираш ли, аз толкова си ги обичам. Не, нямаш от тази прави такъв мим, че излезе на всякъде. Я ретивира ушите. Старам TikTok сензация. Да, това ще гледам много. Не, сега, естествено, понякога най-вече като ми правят в клипове опашки и ми ги лепят много интересно с едно лепил. Съм си чувала, да. Защото не искам пак да лягам за операции. Стърчат. За какво бе? За какво но да като цяло никога не ми е било срам от това. Смятам, че мен не ми пречи, но като нещо ми пречи наистина си го правим. Сега, но следто ми е пречело много и съм си го правила. И даже не съм си го правила веднъж и не го крия, защото първия път имах проблем след това. Не можех да дишам, трябваше втори път. А хъркаш ли след това? Не знам ти как, тогава сама съм спала. Никой не ми е казал да хъркам. Не, защото имам... Задавам ти готова въпрос, защото имам познат, който направи сирен опасък, след това хъркаше като дъскорезница човек. Не. Направо. Аз имах този проблем, че примерно като ми запуши носа, ухото ми се запушваше такива тъпи гадни неща, разбираш ли, но... Не ме е срамо това нещо и смятам, че... Два пъти си правилно се. Не, повече естествено. Втория път, спомня, че с хрущяло имаше проблем.
Третия път, не знам какво беше. Да, три пъти. Три пъти, боля ли много? Третия път вече прием Рейлхан и смятам да кажа, че той... Черта. Да. Ами не ме боля, аз съм... Какво ради кажа? Мен наистина ми беше комплекс. Аз страдах от това нещо, мен в училище ми се подиграха, наистина държаха много лошо с мене. Аз бях винаги усмихнато дете, винаги супер добра към всички. И те децата, знаеш, те са малко по... така... Всеки като израства, специално децата, и те искат да накърнат другия, може би, не знам. И наистина към мене бяха много гани, пък аз бях нова в града, нали? И аз съм от... Всъщност мен това ми е комплекс от 7 годишна, като бях. Аз също тогава почнах да виждам, че... Да. И в един момент, просто като пораснах, наистина вече аз почнах да се интересувам от момчета нормално, нали, вече исках да бъда... Женска суета, смисъл, няма как. Мен не ме е срам, че съм взела това решение за себе си и че съм си направила корекции. Браво. Между другото, за това аз също искам да го кажа, защото аз също имам по мен 2-3 неща. Но когато човек не си харесва нещо и има възможност да го промени, е по-добре да го направи. И мъже, и жени, не само жени, защото много мъже също имат комплекси, много мъже не прибягват към посещите интервенции, точно заради това да накажат, нали, хората. Ма не, в никакъв случай не казвам, че нали само малките момичета трябва да отиват и да си правят някакви неща. Напротив, има толкова момичета, които са красиви и нищо няма. Просто се обсебват по някакви. Но аз наистина не ми изглеждаше окей на лицето. Да. Но в случая за това съм го коригирала. Не съм била лигла при нещо да имам съвсем лека гърбичка. Така, тук това не. Наистина. Имала си страшно драма. Да, и не ме е срам от това. Изобщо нямам проблем с това нещо. Какво друго имаш по тебе? Имам гърди. Да. Макар, че те... Пипна ги преди малко. Да. Ама твоите са по-така в нов. Те са още в първа фаза. Ти си вече, да, още си още съм млади пласна. Гърди. Млади гърди съм. Пък аз вече родих. И какво друго имам? Това общето, естествено, снимам, мога да кажеш. Да. И така. Какво да ти кажа? Аз сега в момента вече не съм толкова суетна. Сега не знам дали бих легнала за операции. Точно това ще те питам. Би ли повторил? Не. Защото сега силикона, по принцип, след раждането, май трябва. Да. Не искам. Защото имам детенце сега и честно да ти кажа, може би е защото още в началото, но не искам да се подлагам на абсолютно никакви неща, които да ме накарат да съм за една седмица прямо далеч от нещо. Ти не му оставаш, то те боли, знаеш. Какво на 7-7 месеца знаех, да, се навинам. Да, и не искам изобщо вече. Да си поговорим малко за взаимоотношения между хората. Заговорихме по същата операция, но съм щастлива. Наистина, ако някой доктор има нужда от... Шегувам се. Шегувам се, да не кажат хората. Как разбираме според теб, че сме добри в леглото? Така. Ми... Като виж, че отсреща мъжа почва да се влюбва, това е една от причините. Значи се справиш добре. Какво мислиш според теб, че първо? Секса или влюбването? Първо е страстта, според мен. Химията. Химията. Да. После е секса и после вече е влюбване. Значи секса трябва да става. Да, ра. Трябва да си добър в леглото, именно от това, което ти казваш. Трябва да си добър в леглото, за да може човек да се влюбва. Според теб, добра ли си в леглото? Да, смятам, че с мъжа ми съм си супер, защото... Забележи, ти също, че сигурно съм, че ти така разсъждаш. Като наистина много искаш един човек, и го обичаш, е съвсем друг. Имам чувство, че дори ти го усещаш по друг начин. Дори е така, като те докосне, съвсем различно. И ти вече, леле, то човек как ме докосва, това е нахото докосване, което ми се случва. Нали? То може не е нищо различно, но просто защото го обичаш. Да, психически. Така че това ти казвам, мимо, може би преди не съм искала някой човек толкова силно до себе си, или съм си мислила, че съм влюбена, а всъщност не съм била. И... Нали, може да не съм си получали толкова добре нещата, или първо на човека отсреща му е било много хубаво, пък аз да не съм била много средно сигурна. Да. Но когато вече са взаимни нещата, съвсем друго. Определяш ли се като палава или по-скоро си по-олдскул? Палава съм. Пак ти казвам, много зависи. Ти знаеш, то зависи влюбен, от човека, да. Вече всякакви... няма вече граници и бариери. Живеем в едно време, където просто секс е нещо абсолютно нормално. Много от не само нашите набори, ами и по-големи хора от нас практикуват това нещо според тебе. Това нещо води ли до повече плюсове или до повече минуси? И за такъв, че мога се влюбиш, мога да стане пък то да каже, пък аз не те искам, аз искам само секс. Да.
Какво мислиш за тези отношения като цяло? То... Те разнам. Според мен не е лошо човек да си угажда. В смисъл, ако много някаква поискаш някой го виша, така искаш леле. Нали? Да. Супер, ако се влюбиш, после пък това не е нещо лошо. И ако отсреща човека ти каже, аз искам само това, това също не е нещо лошо, защото аз смятам, че точно като някой така те отхвърли и ти разбие сърцето, това пък е такъв стимул за една жена да се променя, да гърди, да върви нагоре. Въобще аз не съм от тия жена. Аз ми се случва и да ти кажа, затварям се в нас, много ми е тежко, обаче после направо тоя отива в космоса, е така гледа, да. Цял живот реве после. Така че това не е нещо лошо някой да ти каже, не си за мен. Не си за мен. Има ли си за отношения, които са просто секс? Ами, от моя страна, да. Да. От среща, може да си има други. Но от моя страна, да. Ти такава разбивачка на сърца. Не, ти наш на мен колко пъти си ми разбивали сърцето. Колко пъти си ти разбирали сърцето? Случвало се. Обаче, нормално той и на мен ми се е случило сигурно да разбия някой, но и на мен са ми разбивали. И важното е, че има накрая хепи ендинг. Важното сега... да има баланс. Ох, да, това е важното. Да, най-сетне. Най-сетне. Колко често е нормално да правим секс в месец? Ох. Ми колкото... Любов, файде. Колкото силите ти позволяват, според мен, трябва наистина във всяка свободна секунда. Аз се хващам, че някой път, ако повече време не сме били заедно, ставам една нервна... Ама то си има лав да ти кажа за тази работа. Нали знаеш, една жена, като се завърти някъде и колегите и първо, като я видят, че нещо не е на кафе, и та, не, нали? Да. Да, така че той лав е не случайен. Да. Аз също ставам нервна. Искам да ти кажа, че последния път седях месец и нещо без въобще нещо. Даже не се бях и пипала съм. Леле, Господи, Боже мой, направо. В момента, в който ми се случи пресвата Дева Марио, това съм забрала как се прави секс. За мен трябва да се прави редовно. Ако, как ти кажа, едно число, 10 пъти. 10 пъти в месеца е окей. О, да. То 10 пъти в седмицата е окей. Когато става време, бежане, аз не мога да се поема въздух. Е, че са... Не казвам, че аз го правя, казвам, че е окей. Окей, да. Има хора и повече правят. Да. Мислиш ли, че брака от живалица? Е, не. Как? Ти какво става? Тук гледам един пръстен. Аз съм мъжена. Така, за слепа има. Вече, да. Покажи го, демонстрирай пляс. Колко строя този пръстен? Оф, не знам те какви ли не легенди за моят пръстен. Да, не знам колко, как да питам мъжа ми такова, колко ми струва пръстена. Виж, аз го питам. Питам те. Колко струва пръстена, може да пуснеш официален имейл, не в КБ подкаст. Еми, това е за мен, честно казвам, не е толкова важно колко струва. Важното е да ти го дадат, защото повечето хора вече не се женят днешно време. Точно, защо не се женят? Според тебе. Ами не знам, аз преди също мислех, че не е нещо супер важно, обаче откакто съм в по-сериозни отношения, си давам сметка, че особено в чужбина много по-добре се гледа на вас, като сте женени и сте семейство, всъщност семейство и за децата също е много важно те да виждат, че нали, всъщност сте женени, като по филмите. Нали. Но да ти кажа честно, също смятам, че ако двама души се чувстват добре и не смятат, че трябва да сключват брак, ако са си вярни и са окей, аз не да, има... Виж сега, аз по принцип мисля, че брака е договор. И... Да. Но пък, примерно, утежнява цялата домащина с детето, ако не сте женени. После трябва той да го признава, пък... Да. Нали, смисъл, тръгваш да влизаш в някакви страшни филми. Ти, ако отидеш да го вземеш от болница, да не дава Господ, и не си с неговата фамилия, те няма те пуснат. Да. Наистина, те ще казват, добре, ти така, си мисля. Да, аз съм жена, му е добре, как би е фамилията, ми... Моите си им тогава, ти не си му жена, съответно не мога да влезнеш. То това е идеята да съединиш семействата, за да може да сте едно цяло, една фамилия. Вие сватба направихте ли? Значи ние направихме една сватба в Дубай, обаче аз бях бременна. Mm-hmm. И то аз не можеш да закупча рок, но човек, разбираш, поръчах я по-голяма нарочно и пак не можах да закупча. Да. Та сега може би ще направим официално тъкания. Това лято сватба или другото. Не знам кое ще е от двете лета, защото искам малко да е пораснала малката живота. Трябва да мога да осъзнава на какво присъства. Какво се случва, да. И така, но и много искам да... Макар, че то това сватбата малко... Знаеш, аз сега година правя много големи рождени дни и вече почвам много да се напрягам, защото
сега специално тази година си го направих в една дискотека и казах, нарочно ще е дискотека, а не някакво място, да мога да се чувам с хората, защото всички идват и аз всички искам да видя и да обърна внимание. Може да обърнеш внимание. И не мога, и просто исках да се забавлявам. Така че той сватбата малко е... малко напряга според мен. Така, че... цялата организация според мен не малко, много напряга. Да. Купани посреватели. Имаш ли купани посреватели и какво мислиш за хората, които имат? Значи нямам нищо против тях и даже ако ми кажат как става, и аз бих си купила, съвсем честно ти казвам, защото имам едно 202 хиляди. Не знам какво стана на Инстаграм, оня да ми стана 200 хиляди. Знаме, така пада. Връща се и пада. Да. И това направо ме побърква. Искам си ги закува. Искаш си ги пак. Искам си 22 хиляди. Не знам как става. Аз съм много скарана с техниките. Да. Честно ти казвам. Ти видя, аз не можах да си пусна локация да дойда до тук. Смисъл, аз цъкам, то не става. И ако... никога не ми случва, нито си купувам гледания, то си личи. Нито си това купувам. Ще да ти кажа, да. Защото много от твои колеги се... колко са скъпи, аз се интересувах. Няма ми кажи, аз също значи, това знае. Значи да си купиш, примерно, не помна колко беше, например, 100 000 гледания, ти е 5 000 долара. То по-добре си направя още една песен, разбираш и още малко ще додам. Смисъл... И, нали, какво е това нещо, то направо безумно. Добре, бе, може ли си дава 40 000? Не, ти, по принцип говоря. Може ли си дава 40 000 лева, примерно за проект? И накрая си купиш. Да, и накрая си купиш. Ти представяш ли се го това нещо? Това е... Никога не съм го разбирала, хора. Не, то е много по-смислено всъщност да нещо да добавиш към проекта или, или да... да или да, да набиеш в YouTube. Да, реклама, нещо, нали, смисъл... да. Между другото, аз знаеш, те ми пуснаха от фирмата един път реклама и аз повече... И това не знам как да си пусна, честно. Ай, то сте... YouTube се пуска трудно реклама. Нищо не знам как направя и да ти кажа честно, аз не знам дали ми личи, но аз наистина го правя за себе си всичко това. И има хора, които ме харесват наистина и се радват и за тях го правя, но наистина го правя за себе си. Праша го за пари? Не. Падаш ли някакви сериозни приходи от това? Ми, не. Ако трябва да бъда честна, ако сравним от моделството, това се вадат много по-сериозни пари. Особено като си последователни участията. Нали. Те се натрупват и нямаш и кога да ги харчиш и така. Но аз съм млад изпълнител, в никакъв случай не се наценявам, не пресвам някакви, кой знае какви хонорари, напротив. И наистина го правя това нещо, защото ме прави щастлива и мисля, че точно това е формулата и ако трябва да бъда честна, според мен, ако се задържа на сцената и не преценя нещо друго за живота си, и не реша, че искам си гледам детето, примерно. Да. Наистина мисля, че в някакъв момент ще ми се получат нещата, точно защото не го правя за пари. Защото няма тая в мене хищническата, да искам на всяка цена и сега, кое ще стане хит, кое ще стане хит. Не, аз правя това, което наистина мене ме докосне и ми харесва. И аз наистина не държа нищо да става хит супер, и ако ми става естествено, като нещо се получи, но не държа нито да имам супер много гледания, нито просто искам да имам едни хора, които наистина ми харесват музиката. Даже не толкова мен повече музиката ми, защото даже има много момичета, които те не ме харесват, обаче не са им харесват песните ми. Те, и ти викаш. Да, и те даже има такова виновно име, че ми слушат песните, защото нали, са решили, че няма да ме харесват, но те не ме познават. Те бе се да вкарали в един тертип на поддържаните жени, на жените с интервенции, на кифата, на... и ти мисля, че ти си била наясно с това, че това ще се случи. Да. И си окей с това и просто искаш да си паеш песните, да, но в крайна сметка не съм много окей, защото като ми напишат коментар, писнаха ми всички плеймейтки да стават певици. Добре бе, човек, аз, дай да бъдем обективни. Аз съм на тая тема морален човек. Аз наистина, ако ми видиш Инстаграм, аз нямам нито една гола снимка. Аз не се разголвам. За мен е... А някой снимал ли се въобще гол? Не, никога. Освен, нали, да пратиш нещо. Да. Нали, не мъжа ми. Но като цяло не съм се скачвала в интернет пространството. За мен е, това е... Просто съм против тия неща. Не, в смисъл, никой не осъждам, но защо трябва, смисъл, нужно ли е да... Защо трябва някакви хора непознати да те виждат по този начин? Да, някой път може да изглежда малко, примерно да покажа крака или нещо, но в никакъв случай никога не съм снимала гола. Еми, тия крака, те са 2,10. Да, нямам... Ти ако видиш интервюто на повечето плеймейтки, те са супер готни момичета, обаче те казват, примерно, моята мечта е да съм на следващата корица гола или някакви... И изведнъж стават певици. Те не го правят наистина за музиката. Те го правят просто защото искат да видят себе си малко по-облечени в друга светлина. И мене ме обижда, защото аз наистина влагам адски много. Аз вече имам за себе си... Колко бе? Станаха ли 5 проекта? Имам примерно 5 проекта. Имаш. Нещо объркам. Не знам. И наистина супер много работа. Хода на уроци. Влагам страшно много. Даже... И влагаш и много пари. Да. Много пари. И остави това. Аз наистина...
аз не си купая парите. Аз съм избрала да ги вложа в това, вместо, примерно, да си купа апартамент или да си купа нещо скъпо, защото наистина това ми храни душата и ме прави щастлива и мен това ме кара, че съм окей. Докато аз не го правя, за да направя реклама. Разбираш, тук е разликата. Това да. Да. И това не мога е важно да го почерпиш. Защо ме слагат под общ знаменател с тия плеймейки? Може би, защото имам по-големи устни или защото, примерно, имам корекции. Но пак, в смисъл, те повечето певици имат корекции. Не знам защо ме слагат точно мен. Знаеш ли, защото аз след като станах певица, искам ти кажа, че имам чувство, че всички плеймейтки, някакви момичета се втурнаха и те. Даже имаше една плеймейтка, беше отишла на едно място, където аз се правя красиви, mm-hmm. беше казала, ми тя щом пола може да стане певица, що път не взема и аз да стана? Ми да бе, супер, обаче смисъл, ти по този начин абсолютно правиш останалите хора, които дават чешко от себе си да улекват, защото ти отиваш, пускаш една песен, примерно, и след това те слагат и другите хора по този знаменател, защото публиката е такава. Като пуснеш ти песен, след два месеца пусне някой друг, те автоматично, примерно... Правят асоциация, да. Правила ли си, виждала ли си, спрямо пуска двама големи изпълнители, връщам се при песента на Еди, кой си пише долу. Да. Тук тая песен... И те хората асоциират. И просто това е истината. Аз не ги съда. Нали? Това е масовата публика. Но не ги разбирам тия момичета. Що не си инвестират парите в нещо там, свързано с техните изяви? Ми, какво си мислят? Значи, момичета, инвестирайте си парите в правилните неща, в нещата, да. Които ви правят, ви карат да се чувствате щастливи. Да. Това е изключително важно нещо. Къде отиваш ти? Къде? Ела при нас. Това искам да го сложа в монтажа. Леко само да не оцелим от нашите гости. Не се ли чувам добре? Не, добре се чувам. А, разбирам. Слушай сега. Има хейт коментари съм ти изкарала. Добре. И близ въпроси. Обаче преди да стигнем към тях, искам да те питам. Питам всеки един мой гост. С коя известна личност би приела любов? Мода е жена. Айде. Айде да те изкарам в ситуация. Що може да е жена? Леле, те направо направи цял списък. Няма да ми стигне един цял подкаст сега. Да. Аз много харесвам Никол Шерзингър. Не знам дали много личи. Аз така... Да, приличата си. Да. Купирам. Харесваш си я, да. Много я харесвам. Нищо, тя вече не е така, като едно време. Има ви сега, да. Много я харесвам. Толкова е готина човек. Толкова ми е секси, такъв хъс има. Има... Толкова танцува. Аз тръгнах и аз на танци. Да. Да, искам и аз да танцувам. Тя винаги съм я харесвала как танцува, как... Каква енергия има, е това за мен е изпълнител, макар че виж, пък соловата и кариера сама без посикетките, толкова не се получи. То понякога така, виж, и Фреди Меркюри без Куин. Да. Същата работа. Така се обаче пък е много готина. Много е яка. Да, има прилика определено. С коя известна личност би създала семейство? Битешките нещо, не знам, съдат се. Да, бе, гледа, Джонни Деп, направо го анатемосаха човек. А бях такава фенка. Да. Още съм офен къде. Да. Той е много готин. Той спечели делото всъщност. Да, той спомен страхотен човек. Аз бях бременна и следях всеки ден, чаках процес. На лайвстрим. Да, следях, разбираш ли, нон-стоп. И гледам адвокатите и гледам адвокатите на Бърхарти. Да. Лъжец! Ядях постоянно и просто бях побъркал и в тия почивките си спомням, че му беше скучно, защото те, нали, знаеш, има едни почивки на съда. Да, ами не знам с кой бих направил семейство. Брат Пит много харесвах, той пазе, че се раздели той с Анджелина Джули. Вече то на никой да нямаш вяра от тия, известни личности, но сега ако трябва да ти отговоря, Джастин Бибър много си обича жената, примерно. Виж как добре издържи. Еми, той там със Селена нещо. Да, ми според мен пък той още си обича и не и страда, така че и за него. Значи... Няма. Съм намерила мъж вече. С коя известна личност никога не би седнала на една маса? Чакай сега да помисля. Имам ли такава? И то Кени Уест човек напоследък нещо тотално изперкал. Той нали има биполярно всъщност разстройство. И аз да ти кажа честно, много се притеснявам от такива хора, които нещо са мръднали леко. Защото аз не обичам такива въпроси, които могат да ми поставят в... неудобна ситуация, да. Mm-hmm. А той виждаше го, че си говори каквото му пада, ако виж твитъра. Спускат се, да. Е, гледам му го. Да, с него първо не знам дали бих седнал. Би ти било трудна комуникация. Бих се притеснила. Хейт съм ти изкарала. Добре. Един много... Чакай да се подготвя. Готова ли си? Да поеме, да. Няма да плача. Няма, не, виж, аз си... Не, нали са много тежки някакви, моля се. Глупости, не. Един много як бит на вятъра. Е, това би ме обидило. Ето, виж, това е нещо, което наистина би ме обидило. Нещо за мен не би ме обидило, това е свързано с песента и би ме обидило. Що да е на вятъра?
Аз мисля, че е станал супер. Това, между другото, от последната ти песен. Да. Да. Нормално ли е всички певици да се приличат толкова много? Това го отговорихме. Да. Не от всяка моделка и плейметка става певица и това го отговорихме. Това са, между другото, трите, да. Да, ти отговори преди да бе забравя, че съм ти ги скрила тях. Така, Blitz, BMW или Audi? Audi. По-фолк или рап? Е по-фолк. Висок или нисък? Висок. Първа среща навън или... Боже, какво съм писала? Какво си писала? О, или секс у вас. Да. Не. Навън или във вас? Здрав или слабичък? Да не е слабичък. Благодаря ти много. Може ми зададеш един въпрос. Позволявам ти. Чакай сега да си помисля. На всички давам, бе. Би ли направила пак песен? Ако ме поканиш, да. Да направим един дует, а? Не, виж, естествено, ако ме поканиш, ще ме бъде изключително приятно, но аз не мога да пея, човек. Сега, нека да бъдем откровени. Напротив, звучиш много вярно, аз съм ти слушала песен. Може да съм вярна, но... Ми то това не е лесно. Да. Си верен по принцип да ти кажа. И ти си права. Много ти благодаря. За мен беше изключително приятно. Изключително голяма чест. Хора, последите Палома ще оставя всички социални мрежи долу в описанието. Благодаря ви, че бяхте с нас през целия епизод. Обичайте се, подкрепайте се. Някой ми звъни. Това е баба Мияни. Поздрави на баба Ани. Поздрави на баба Ани. И така. Чао. Усмихнен ден. Чао. Или вечер. Хайде. Мале.